И здравейте хора, в днескашното видео ще ви покажа моя чисто нов SMP сервер в Minecraft, както и ще ви покажа как да влезете в него. Да започваме. Като първото нещо, което трябва да направите е да джойнете в моя Discord сервер, в който ще има линк долу в описанието. Като влезнете, отивате на whitelist, пишете си имената в Minecraft, версията на сервера, тук е написано 1.21.11 и IP на сервера е тук. Като това е най-важните неща, които трябва да направите, за да влезете в този сервер. След като ви е whitelist, джойнвайте в сервера и ще ви иска регистър. Пишете регистър и си пишете парола. Примерно Иван 1, 2, 3, 4 и трябва още един път да го напишете. И нещо такова. И да, или каквото и да е. Просто пишете регистър и паролата си трябва да я напишете два пъти. Малка пауза, в която ще ви кажа, че днес в 21:00 ще има стрим в Twitch, в който ще почна развиването ми в Minecraft, така че не го изпускайте, линк ще има долу в описанието. А сега нека да продължаваме. След това почвате да си играете, като ако преценя, че сте по-стабилен, може да ви направя админ или девелопър, но това е много трудно, ако искам да ви направя девелопър. И така, почвате да цъкате и сте радостни. И хора, това ще бъде всичко от клипа. Надявам се да ви харесва. Ако ви е харесал, абонирайте се за канала, оставете по един лайк и чао!